слънчогледите и още десетки световно известни произведения. И той не е Леонардо да Винчи, нито пък Винсент Ван Гог. Той е Владимир Рогожаров от Видин. Историята му разказват кореспондентите ни там. Владимир е роден през 1979 година във Видин. Завършва училище за изкуства Свети Свети Кирил и Методи със специалност живопис. Още от тогава знае, че рисуването винаги ще присъства в живота му. Винаги ме е впечатлявало картините на старите майстори. Професионално започвам да се занимавам вече на 21 години. Така се случи, че брат ми живеше в Италия и направи контакт с италианец, който имаше няколко галерии за копия в Рим, в Милано. Така Владимир започва кариерата си на имитатор. Не след дълго прави съвместни изложби с едни от най-добрите в тази сфера в света. Зад гърба си има над 100 копия по различни световни майстори, като Леонардо да Винчи, Рафаело, Микеланджело, Караваджо, Ван Гог, Моне и Ренуар. С копието си скарам прехраната, те са по-комерциални, доста по-познати на хората. По принцип не се срещат и много хора, много художници, които да правят копия на това ниво. И затова виждам, че това е мой голям плюс, умея да го правя и го правя много добре. Младият художник далеч не е само копист. Владимир прави и свои авторски произведения, на които горди притежатели са както българи, така и хора от десетки страни по света. Колко ти отнема като време да направиш едно копие? Много относително. Ако се правят импресионисти, копия на импресионисти, може да отнема от 3-4 дена до седмица-две. Ако трябва да се направи копие по Рембрандт, Леонардо, Рафаело, може да отнемат и по няколко месеца. Най-абсурдната, която си правил по заявка на някакъв. Доста ми се е случвало да ме карат да копирам копия по живи художници, което за мен е абсолютно смехотворно, защото те са живи и те смятат, че ако истински автор иска определена цена, аз ще направя за по-ниско. Напротив, копието е доста сложен процес. И ако, примерно, автор иска 200, 300, 500 хиляда лева за авторската картина, аз ако трябва да направя копия, трябва да искам поне 3 пъти повече. И въпреки успешната си кариера в световен мащаб, Владимир е решил да остане и да твори в най-бедния район в Европа. Това е идеалното място художник да работи. За себе си съм оптимист. За България може би пак съм оптимист. Всичко относително, зависи си от хората. Бъдещето е в ръцете на хората. Дали те го осмислят, това вече е друг въпрос. В момента Владимир твори копия на световно известните слънчогледи на Ван Гог. Финалните штрихи на днешното предаване ще бъдат музикални. Рап музика на поляна до един от красивите